Здравейте, приятели! С вас е Снежана Лукарска и днес ще поговорим за продукта на американската компания Brain Abundance, Brain Fuel Plus или еликсир за мозъка. Комплексът за мозъка Brain Fuel Plus е прекрасен продукт, нужен за всеки човек на нашата планета. Това е нов, революционен продукт, изготвен по нова технология и е изграден от 13 много силни съставки. Не зная дали сте си задавали въпроси като колко е важен за вас вашият интелект, остротата на ума и паметта? Известно ли ви е, че тези ценности с течение на годините угасват? Има ли начин да не ги загубим и да ги запазим за дълги години? Иска ли ви се да останете млади, умни, красиви, възприемчиви, щастливи дълги години? Във всяка възраст да се радват и обичате, както в юношеските години. За постигането на всичко това е създаден еликсира за мозъка Brain Fuel Plus. Ако се обърнем към лечебната практика и статистика, ще видим, че 80% от хората в света имат някои форми на патологическо отклонение на дейността на мозъка. Като се започне с незначителни, а именно невъзможността да се съсредоточат за по-продължително време, и се премине към по-сериозни, като постоянното чувство за тревога, стрес, депресия, безсъница и се отиде до много по-сериозни проблеми, като слабоумие или болестта на Алцхаймер. И за радост на нас, във всеки един от тези случаи, комплексът за мозъка Brain Fuel Plus може да помогне. А сега нека направим една малка аналогия между един хубав автомобил и нашия мозък. Когато ние се грижим за автомобила, т.е. зареждаме го с качествено гориво и провеждаме добро техническо обслужване, то той работи точно и нормално дълго време и тази продължителност зависи от нас. По същия начин, когато се погрижим добре за самите нас, като дадем всичко необходимо за нормалната работа на най-важния орган в нашия организъм – мозъка, който е отговорен за всичко, което се случва с нас, за нашия живот, съществуване, болка, радост, щастие, за осъзнаването ни, кои сме ние и защо сме дошли на този свят, ние не забравяме, мозъка дава точни команди и всичко е наред с нашия организъм. Но залисани в ежедневните си грижи и проблеми хората не винаги обръщат внимание на симптомите за заболяване. Кръвообращението в мозъка се нарушава и човек се чувства некомфортно, потиснат. А това е сигнал, че нещо в организма не е наред, или казано по друг начин, мозъка казва, че не му достига храната и в него възникват някакви нарушения и се стига до проблеми като отсъствие на внимание, тревога, депресия, лош сън, загуба на памет, физическа болка, умора, влошаване на зрението, главозамайване и много други. Затова крайно време е да се погрижим за своя организъм, защото утре може да бъде късно. Именно за тази цел, за профилактика на човешкият организъм е създаден продукта Brain Fuel Plus или още храна за мозъка. Brain Fuel Plus е поливитаминен комплекс, който включва във формулата си 13 уникални компонента. В продължение на 2 години върху разработката и изследването на този продукт са се трудили неврохирузи и учени от всички известни американски лаборатории в сферата на изследването на мозъка, а също така и един от най-известните лекари в тази област, доктор Бенджамин Бехрузи. Този продукт е създаден, за да помогне на хората да останат млади и красиви, да се справят с ежедневните натоварвания, с стреса, с негативизма, с които се сблъскваме всеки ден. Този продукт ще ви позволи да подобрите паметта си, да мислите позитивно, да имате отлично настроение, да живеете без стрес и тревоги, без главоболие. Ще ви помогне да нормализирате съня си, да се събуждате отпочинали и бодри. И така, какъв е състава на Brain Fuel Plus? Нека се опитаме накратко да преминем през всяка съставка, да разкажем за ползата и за нашия организъм. Фолиева киселина. Това е витамин B9, който играе важна роля за телесните функции, както при децата, така и при възрастните хора. Наричан е още гарант за добро настроение и отговаря за скоростта, с която се предава информацията и нейното съхранение в паметта.
Фолиевата киселина се бори с стареенето и свързаните с него странични заболявания, като сърдечно-съдовете и даже болестта на Алцхаймер. Тя е нужна, ако искате да имате власт над своя мозък и остра памет. Човешкият организъм не може да произвежда фолиева киселина, затова трябва да я приемаме в достатъчни количества чрез храната. Най-добрият източник са суровите зеленчуци, марула, спанак, крах, магдanoz, броколо. Недостигът на фолиева киселина повишава риска от рак на правото черво. Фолиевата киселина намалява с 20% риска от инсулт. Фолиевата киселина намалява риска от преждевременно раждане. Витамин B12 и фолиевата киселина са незаменими и 100% необходими. L-глутамин – кралят на аминокиселините. С пълно право се нарича мозъчната аминокиселина. Съдържа се в бобовите растения, месото, рибата и млечните произведения. Подобрява настроението и паметта. Бори се с депресията и раздразнителността. Подобрява айко. Премахва страстта към сладкото и алкохола. L-глутамин в съчетание с витамините B6, B9 и B12 получава универсални свойства, чрез които поддържа повечето функции на мозъка. Той е най-разпространената аминокиселина в човешкия организъм. Предпазва клетките на мускулите от разрушаване, увеличава силите, физическата работоспособност и издръжливост, способства за увеличаване на мускулната маса. При обикновени условия глутамина се изработва вътре в организма от другите аминокиселини, но в условията на стрес, когато е крайно необходим, неговата секреция в организма рязко се понижава. Глутамин влияе благоприятно на слузестата тъкан на червата, поради което се използва при лекуването на пептични язви, гастрити и диспепсии. Възпрепятства масното преобразуване на черния дроб, поради което се използва при ранно лечение на цироза на черния дроб. Нужен е при продължително лечение на легло и в напреднала възраст. Екстракт от грозdoви семки. Мощен антиоксидант. Предотвратява образуването на плаки в стените на артериите. Подобрява пъргавината на мозъка и изостря паметта. Много е полезен при профилактика на болни очи. Има свойството отрано да предупреждава за появата на сърдечно-съдови заболявания и рак. Фенилаланин. Това е незаменима аминокиселина, която не се синтезира в организма и трябва да си я набавяме с храната. Към фенилаланина е прикрепен такъв девиз: бъдете щастливи, живейте без болки. Това е така, защото той изпълнява външни функции, като изчиства депресията, бори се с болестта на Паркинсон, поражда бодрост и добро настроение. Той е добър заместител на кофеина и помага за окончателното ви събуждане. Има обезболяващо въздействие при артрити, болки в гърба, болезнени менструации. Помага при възстановяване пигментацията на кожата. Сенсорил. Това е една от най-добре пазените тайни на формулата на BrainFuel Plus. Сенсорил е много функционален, високоефективен ингредиент, отговорен за снижаването на емоционалното и психологическо напрежение, настройва на позитивно, спокойно, разхлабено състояние на ума, способства за добър сън, заостря вниманието и умствената издръжливост, поддържа здрава сърдечно-съдовата система, поддържа нивото на захарта в кръвта, помага за преодоляването на стрес, индуцираното преяждане и влечението към сладкото. Удивителен препарат в своя диапазон. Той може да се смята за звездата във формулата на BrainFuel Plus и го заслужава. Радиола розова. В нашия организъм има център на удоволствието, който се състои от куп неврони. Това е царство, където властва серотонина, хормона на щастието, и допамина, формиращ нашето удоволствие. Допаминът се отделя при предвкусването, очакването на нещо и веднага с постигането на целта определя способността да се наслаждаваме на живота. И тук какво прави розовата радиола? Тя има уникална и мощна способност да задържа тези вещества и да създава висока концентрация от тях в мозъка, което позволява дълго време да престояваме в щастие, комфорт и увереност, чувствайки себе си силни. Радиола розова е много ценно за медицината растение. То стимулира динамическата и статистическа работа на органите и системите на човека. Подобрява паметта и вниманието. Лекува сърдечно-съдови, кожни и стоматно-чревни заболявания, подагра, захарен диабет, анемия, импотенция.
Корените на растенията напомнят мирис на розово масло. Сокът на растението лекува рани и жълтеница, а маслен екстракт от розовата радиола се използва в психиатрията. Витамин B12 или супервитамин. Той стои на едно от първите места по значение за здравето на нашия мозък. Уникалното на витамин B12 е, че той е единствен, който съдържа необходимия за човешкото здраве микроелемент кобалт. Една от главните задачи на витамин B12 се състои в производството на метионин, благодарение на който хората могат да изпитват чувствата радост, любов, доброта. Дефицитът на този витамин може да доведе до така нареченото свиване на мозъка и останалите много сериозни проблеми с нервната система. Води до появяването на злокачествена анемия. Намалява се и количеството на витамин B1, което от своя страна води до разстройство на нервната система и заболяването множествена склероза. Употребата на повече захар и захарни изделия и сладки напитки разрушава чувствителната флора на стомашно-чревния тракт, с което се намалява усвояването на витамин B12 от човешкия организъм. Поддържането на нормално ниво на витамин B12 решава много проблеми, започвайки с намаляване на паметта и чувствителността до отстраняване на тежка депресия. Витамин B12 и фолиевата киселина участват в изграждането на миелиновите обвивки на гръбначно-мозъчните нерви. Астаксантин. Знаете ли, че астаксантин попада във всяка клетка на тялото и обезпечава тяхната защита от свободните радикали? Това е най-мощният природен антиоксидант. Астаксантинът е природен източник на нашата безгранична сила и красота. Учените доказват, че този чуден ингредиент помага да се предотврати катарактата, оздравява сърцето, подобрява спортните резултати, даже защитава от слънчево изгаряне. Астаксантин, това е един от най-мощните антиоксиданти за борба с стареенето. Този супер каротеноид, освен че е много по-мощен от бета-каротина, витамини А и Е, се бори с възрастта по възможно най-ефективен начин. Защитава очите и мозъка от оксидативен стрес, значително укрепва имунната система, с което помага на организма да потиска растежа на злокачествените тумори. Поддържа активността и еластичността на връзките и хрущялите в организма. Спира възпалителните процеси в ставите и кръвоносните съдове. Възпрепятства тромбообразуването. Предотвратява от разрушаването на клетъчните мембрани. Подобрява състоянието на кожата. Нормализира работата на стомаха и още. Ниацинамид. Витамин B3. Той е известен като препарат, наречен стоп на стареенето. Използва се за оздравяването на множество проблеми, като нервни разстройства, тревоги, безсъница, агресивна депресия, наркомания, алкохолизъм, болки в главата, умора и даже отсъствието на хумор. Необходим е толкова много за мозъка, както калция за костите и кръвта. Влизайки в състава на Brain Fuel Plus, неацинамид помага за регулирането на енергията на мозъка, забавя процеса на стареенето, помага да се съхрани концентрацията. Цинк. Той е изключително нужен, за да запазите своето тяло и мозък здрави и силни. Цинкът е необходим за силна имунна система, за зарастването на рани, за обновяването на кожата, за формирането на зъбите, за растежа, за производството на мълтъчини, за делението на клетките, за синтеза на ДНК, за правилното функциониране на нервната система, за производството на хормони, стимулира мозъчната дейност, помага на хората да усещат по-добре вкуса и миризмата. Цинк-пиколинат е много важен за мъжете. В този си вид той обезпечава регулацията на хормоналния баланс, възпрепятства растежа на простатата жлеза, регулира натрупването на инсулин в човешкия организъм. Нарушаването на обмена на цинк може да провокира появата на болестта на Алцхаймер. Ресвератрол. Ресвератролът се извлича по специална технология от люспите на гроздето. Съдържа се още в боровинките и някои видове билки. Притежава мощни антивъзрастови качества, че още го наричат съвременен фонтан на младостта. Този препарат представлява много силен антиоксидант, помага да оставаме млади и здрави. През последните няколко години ресвератрол е изключителен хит на пазара и е чудесна добавка за здравословен живот. Той успешно помага в борбата с свободните радикали, при пневмонии и астма, предотвратява всякаква възпаления вътре в
тялото, като успява по естествен път да отключи различни системи в тялото, които директно да атакуват възпалението и други. Ресвератрол е много мощна съставка за мозъка и организма като цяло. Витамин B6, известен още под името пиридоксин, е водно разтворим витамин, който стимулира правилната асимилация на белтъчини и мазнини. Има важна роля в процеса на обмяна на веществата, има качества на естествен диуретик, необходими за образуването на антитела и червени кръвни клетки. Наричат го още чудо на природата. Той участва в равномерното снабдяване на клетките с гликоза. При недостиг на пиридоксин за стомашната жлеза, която влиза в състава на имунната система, се свива много повече, отколкото при обикновения процес на стареене. Същото се отнася и за мозъка. В процеса на стареенето мозъка започва да се свива, което означава намаляване на всички функции, които изпълнява, в това число чувствителността и възприемчивостта, което води до развитието на Алцхаймер. Изследванията са доказали, че витамин B6 може да помогне да се намали свиването на мозъка с цели 90%. И така B6 помага да се запази нашия мозък здрав дълги години. Приемането на достатъчно количество витамин B6 може да помогне за да се предотврати депресията. Пиридоксинът е много необходим при психологически натоварвания, по време на менопаузи, по време на бременност. Женшен, това удивително със своята мощ растение, обвито с много легенди и определено ги заслужава. Женшен е източно растение, неговите корени наподобяват по форма човешкото тяло. Това е едно от най-известните билкови средства в наши дни. Изглед от корените на женшен се използва в медицината. Използва се основно като адаптоген и в качеството на общо тонизиращо лекарствено средство. В Китай, Япония и Корея корените на женшена се използват в приготвянето на храната. Женшенът помага в защитата на мозъка от повреждания, предизвикани от възрастовите изменения и значително повишава работата на паметта. Успешно се прилага при преумора, намалена трудоспособност, нарушения в сърдечно-съдовата дейност, заболявания на нервната система, при психически разстройства. Източната медицина потвърждава, че женшена удължава младостта и живота. Сред източните народи се носи легендата, че женшена може всичко, единствено не може мъртвия да съживи. И така, женшена е още една отлична съставка за защита на клетките на мозъка, даваща на организма възможност да функционира по най-добър начин. 3 капсули дневно Brain Fuel Plus помагат да съзерцавате и чувствате света в целия му обем, да поддържате здравето на паметта си, помага на вашия организъм да се справи с стреса и тревогите, създава позитивно настроение и мислене, подобрява съня, обезпечава съсредоточеност и яснота на ума, бори се с свободните радикали в организма и много други неща. Елексирът за мозъка Brain Fuel Plus ще ви помогне да се почувствате млади, жизнени, работоспособни. Ще откриете, че много проблеми в организма са отстраними и че старостта е далече. Ще опознаете всички възможности на вашия мозък. Пробвайте продукта, опознайте тялото и мозъка си. Насладете се на постигнатите резултати. Дайте глътка въздух на уморения си мозък, погрижете се за него и резултатите няма да закъснеят. От всичко казано до сега можем да направим следния извод, че компания Brain Abundance произвежда уникален продукт, предназначен за оздравяването на целия организъм. И помнете, грижайки се за здравето си днес, вие си давате шанс да живеете утре. Приемайте комплекса Brain Fuel Plus и бъдете здрави. Удължете живота си с 15-30 години. Настоящето видео е изготвено на базата видеото Витамини за мозъка с автор Лучия Емелон и нейното съгласие. С вас беше Снежана Лукарска-Груева. Бъдете живи и здрави и до нови срещи!